Значи ще започна с това, че след предното предаване се е случвало да ме спират хора на улицата да ме поздравят за участието ми. Много съм доволен за това, но веднъж закъснявах, бях с слушалки. Честно да си кажа, не чух нищо какво ми казаха, но само видях, че някакъв човек ме сочи. Продължих всичко, което казах. Да, мерси, радвам се, че ти е харесало шоуто. Тогава след няколко метра се спрях и разбрах, че ципа ми е отворен. Да, мерси за аплодисментите. Това беше силно. Това... Нека да не го правим сега. И така, както започнах с една неловка история, така и ще продължа. На някой да му се е случвало, когато ходи и види някой познат при самото разминаване, да каже здрасти малко по-рано. На мене ми се случи цели 20 метра по-рано. Вие разбирате ли какво е 20 метра по-рано? Тук има няколко варианта. Едното е да кимаш докато стигнеш, но това са 20 метра. Другото, което правя е да се направя, че не съм го видял. Но това е доста тъпо, защото аз вече съм казал здрасти. Затова като стигна при него, се правя на изненада. Но това пак е някакси изкуствено. О, това си ти! Изобщо не те видях. Изобщо си нямах да представя, като ти казах здрасти 20 метра по-рано. Но това е нещо мънишко. Сега си представете да кажете чао малко по-рано. Пътувате си в автобуса, до вас е човека, чао, заставате, вратите не са се отворили. И вие чакате. Мислех си, че са се отворили. Тогава те се отварят. И вие осъзнавате, че това не е вашата спирка. Тогава вие, за да избегнете неловкия момент, слизате. Човекът слиза с вас. И на всичкото отгоре тръгвате в една посока. Тогава, няколко години по-късно се появява едно гласче, което ви изтъква всички гадни моменти и всички позорни моменти, които са се случвали. О, сещаш ли си, когато каза здрасти по-рано, каза чао по-рано? Всички имаме такова гласче. 90% от хората по света имат такова гласче. То ги буди, с него си лягат, но има 10%, които много се харесват. О, аз съм супер! Всички ме харесват. Всички ми се смеят на шегите. Тези хора са на стимуланти. Аз наистина се радвам, че се смеете, но съм сигурен, че след това ще има някой, който ще дойде и ще преувеличи. Ще каже нещо от сорта: охо, толкова беше смешен, че се напиках от смях. Сега замислете колко е нелепо. Ако това нещо се е случило, вие няма да го разгласявате. Не бихте искали това да се узнае. По-скоро ще бъде нещо от сорта на: ахаа!